Следват интересни минути в предаването Денят Плюс, обзорното предаване на Видеосад, където можете да научите какви културни прояви ни очакват през 2016. По този повод ни гостува директорът на дирекция Култура и туризъм в общината Нелина Църова. Здравейте! Здравейте! Добър ден на вас и на вашите зрители! Какво представлява културния календар на общината за тази година? Знае, че много от събитията все още се обсъждат, планират, но кое е сигурното, кое е това, което ще се случи в Велико Търново? Почти всички събития, които са включени в културния календар, са с утвърдени дати. Надяваме се да се случат, освен ако няма някакви изключителни непреодолими препятствия пред тяхната организация. А календара следва една своя традиционна структура, която отговаря на дейността на общината като публичен орган. Разбира се, имат място традиционните празници, чествани общинските празници на културата. Постарали сме се всички аспекти на културния живот в града да бъдат включени, да намерят място и любителското творчество, различните жанрове на изкуствата. Културният календар изглежда доста богат. Надяваме се да успеем да реализираме всички събития, не само да ги реализираме, а и да са на достатъчно високо ниво. А за тази година можем да се похвалим с няколко чисто нови събития за търновци и с няколко събития, които пък търпят едно сериозно развитие и надграждане. Може би за зрителите ще са любопитни новите неща. Ако ги караме по календарен да, ред, може би по календар. Сега от сме 17 февруари. До 26 юни в Велико Търново ще бъде домакин на Националния фолклорен събор Лудогорие. Може би зрителите, т.е. не може би, сигурна съм, че познават работата на този национален фестивал и на фундацията, която стои зад него. Това са от кадри от телевизията, едни много впечатляващи традиционни български сватби от всички региони на страната, които те правяха. Най-дългата трапеза, това са едни километрични трапези, които се правят. Един събирателен продукт ще бъде представен във Велико Търново, който включва представяне на фолклорни ансамбли, представяне на автентични, не само сватбени, но и други фолклорни обичаи. Разбира се, българска кухня, производство на биохрани и не само на биохрани. Отиго Бачваров е човека, който готви в големия казан, но в този събор ще бъдат привлечени и всички местни и любителски състави, творчески, и готвачи, и производители, така че в пространството зад била, както се го знаем, в края на месец юни ще ни гостува Националния фолклорен събор Лудогорие. А в началото на месец юли Велико Търново ще бъде домакин на един много голям рок фестивал. Все още условно го наричаме Велико Търново рокфест, който се съчетава и с традиционния мото рокфест. Вероятно концертите ще бъдат на терена на стадион Ивайло, предвид многото публика, която ще съберат. И наистина ни очаква едно събитие със сигурност на европейско, дори и на световно ниво за любителите на рок-музиката. В края на месец юли от 28 до 31 юли крепостта Царевец ще оживее. И то ще оживее в епохата, когато е построена. Предстои да се проведе първия международен реанакторски фестивал – ежедневието на средновековен Търнов. Това е едно продължение на трите издания на този фестивал, който беше през миналата година. Вече познати, като посещавани, да, от хората. Да, като част от програмата за 830 годишната от въстанието на Петър и Асен. Поради големия интерес, огромния интерес и от страна на реанакторските групи, групите за историческа възстановка и в България, и извън България, където това се видя и се разчу, и най-вече от страна на публиката, в партньорство с клуб Традиция Велико Търново, ще бъдат поканени за участие всички регионални клубове Традиция в цялата страна, т.е. всички български реанактори и участници от още 8 страни. Бих посочила някои 2 или 3 групи от Румъния ще участват, от Унгария, ще имаме гости от Италия. Така че в тия 3 дни ни предстои действително хълма Царевец да заживее в средновековието и ние да имаме удоволствието да видим всички аспекти на живота. Да видим посрещането на знатни външни гости, да видим кухнята, да я опитаме,
занаятите, развлечението. Самите участници имат огромното желание, ще се постараем да осигурим подходящите условия, да пребивават през цялото време на хълма, т.е. да не спят в хотел, да издигнат шатри, юрти, други съоръжения, които са да запалят огньовете, да докарат конете. Така че хълма ще живее пълноценно. Разбира се, в този фестивал са включени и средновековните църкви. В квартал Асенов, Свети 40 мъченици, Свети Петър и Павел. Предстои наистина интересно. Казвала съм го и преди, функцията на администрацията е да създава условия все още и ние с любопитство очакваме съвсем подробната програма. Да видим това ще е събитие, в което вероятно хората ще могат да участват, да, докосвайки се, да, до реанакторите. Ще може да участва. Да кажем какво означаваше думата реанактор. Реанактор означава някой, който възпроизвежда действие. Те са облечени точно да, според... Хората са облечени в костюмите от средновековната епоха. Съответно, костюмите са максимално автентични. Всички те са правени от естествени материали, такива каквито са се ползвали в средновековието. Правени са по рисунки или по след проучване на текстове, на исторически текстове. Оръжията, въоръжението също, продуктите, които се използват в кухнята. Всички материали за изработване на съдове, на прибори. Всичко е действително максимално автентично. Ще се готвят ли автентични средновековни ястия? Разбира се. Освен това, ще бъдат представени и много средновековни занаяти, в които всички посетители ще могат да се включат. Човек ще може сам да си изработи нещо или да пипне, да го направи. Съответно, ще има като уроци по стрелба с лък, мятане на копия, мятане на бойна топка, на буздоган. Тия машини, които и сега съществуват, отбранителни и нападателни, също ще бъдат включени в действие. Така че не само децата, за които предполагам ще е най-любопитно и може би най-полезно, но и възрастните, който отиде там, ще намери нещо за себе си. Има възстановени средновековни занаяти, които все още не са и представени. Така че наистина сигурно ще бъде интересно, забавно, и интересно и полезно да научи човек нещо. Средновековната ни история и това разположение на хълма Царевец, на средновековните църкви, изобщо целият средновековен град, те са уникални. И това наследство е нещо на базата, на което може да се стъпи, така че да се развива един висококачествен културен продукт, като продукт на културния туризъм. То може... Това е капитала ни. Просто това е един капитал, който ние до сега може би не сме използвали съвсем пълноценно. Или много епизодично. Или много епизодично. В тази връзка през това лято ще се случи още едно събитие на същите тези места. Крепостта Царевец, средновековните църкви, Самоводската чаршия, старата част на Търново, което обаче е със съвършено различна насоченост. Това е Transfiguration Fest. Фестивала Трансфигурация. Трансфигурация е преображение в превод от английски, но в българския език тази дума има един друг смисъл, на преливане на нещата, на преобразяването им от едно в друго. Transfiguration Fest е познат на зрителите от изданието му миналата година в Долен. Това е една голяма европейска платформа, гостите са наистина от цяла Европа. Оказва се, че мястото там първо не е много достатъчно и второ Царевец е къде-къде по-атрактивно Долен място. Долен е село в Родопите. Да, село да. В Родопите, което е архитектурен резерват. Идеята на Transfiguration Fest е съчетанието на модерните изкуства с културно-историческото наследство. Като то включва всякакви прояви на тия изкуства, включва дори архитектура, основно музика, танц, занаяти, перформанси. Те ще се случат във Велико Търново между 19 и 21 август, както вече казах, на голямата сцена в крепостта Царевец, но и на самия хълм, на Самоводската чаршия. Едно наистина прекрасно събитие. Работим го в партньорство с фундацията Transfiguration. Те имат много сериозни партньори в цяла Европа и очакваме може би около 3000 души гости, които ще дойдат от Европа специално за този фестивал. Така че това са може би новите и най-впечатляващи, най-интересни събития.
Нещо, което казах, че търпи сериозно развитие над граждане, това е Старопланинския събор Балкан Фолк. Тази година ще бъде неговото 20-то издание. Това е, може би, най-старото и най-устойчивото културно събитие. 20 поредни издания в тия трудни времена. Това си е вече наистина голямо постижение. А познаваме много добре фестивала. Той е ориентиран към представянето на автентичния български фолклор, в съчетание с шампионата на изкуствата. Всичко това е под шапката на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Тази година изданието е още по-голямо. Очакват се около 16 000 изпълнители от страната. Допълнителното, новото и различно нещо е, че в дните между 12 и 22 май в Летния театър във Велико Търново ще гостуват и участници, професионални фолклорни ансамбли от 10 страни от целия свят. Тоест ще има едни вечерни концерти, които ще представят на едно много високо професионално ниво участници и изпълнители, като държави Русия, Гърция, Турция, Черна гора, Хърватска, Индонезия. Общо са 10. Много е голяма вероятността, тъй като все още тече процеса на приемане на заявки, те да се увеличат. Това не е всичко. Този фестивал ще бъде съчетан с едно много голямо международно изложение за традиционни занаяти, което ще бъде позиционирано в парк Марно поле, в алеята, в която правим традиционния коледен базар, а в алеята около водната каскада ще бъдат представени традиционни храни, биоземеделие и, разбира се, павилионите за хранене, които винаги съпътстват такива прояви, като идеята е този традиционен панаир да е малко по-дълъг, да е поне 2 или 3 седмици, предвид, че фестивалът е 10 дни. Така че това събитие Балкан Фолк, традиционният фестивал на 20-то си издание, прави една много широка крачка нагоре и напред в развитието си, което е много радостно. Защото такива събития са наистина празник и за малки, и за големи. Другото, което е негов много голям плюс, тъй като анонсирахте и позиционирането на Велико Търново в сферата на културния туризъм, участието в борсите, този фестивал се излъчва онлайн в цял свят през Eurofolk TV, която е също европейска платформа. А разбира се, място в културния календар имате традиционни вече наложили се събития, като Dixie Jazz Fest, като София Film Fest, който ще гостува отново през месец април. Миналата година успяхме да договорим с София Film Fest във Велико Търново да гостуват всички носители на големите награди, както се шегувахме и Палмата, и Розата, и Мечката. Не всеки град успява да постигне това. За тази година водим същите разговори да направим един подбор от възможно най-добрите заглавия, които гостуват в София Филм Фест, а това обичайно са най-добрите заглавия за цялата година в целия свят. Така че го очакваме с Кога ще нетърпение. бъде София Филм Фест? София Филм Фест ще бъде през април, но все още не са уточнени датите, защото самите организатори уреждат точно дати на пътуванията си в градовете, така че през април ще гледаме кино. Отново прожекциите ще бъдат в залата на община Велико Търново, която се оказва твърде удобна за гледане на кино поради високия си амфитеатър. Арбанаси Summer Music също има издание в началото на месец август в църквата Свети Архангели Михаил и Гавриил. Отново ще чуем една програма, много балансирана, на класическа музика, която не е изпълнявана в България, в съчетание с нещо изключително популярно, но в изпълнение на тази формация от Фламандската кралска филхармония. Ако ми позволите, още едно ново събитие, което е насочено специално за деца, тъй като отглеждането и възпитанието на детската публика е основна наша цел. През месец юли има 5 съботи. И в тия 5 съботи в парк Марно поле ще имаме един национален фестивал на кукления театър на открито. Ще гостуват куклени театри от страната на открито, оценките на парка. Миналата година едва убедихме театър Весел за 1 юни да приеме това предизвикателство, тъй като кукления театър е едно изкуство, което има нужда от своята си среда.
от своите декори, от своите кулиси, от една така малко тайнствена, Малко мистика и загадъчна и отдалеченост. мистика. За тях беше наистина огромно предизвикателство да го направят на открито. Направиха го, получи се. Малко след това подобно нещо направиха и в Бургас. И понеже на двете места се получи, сега вече всички искат да играят куклен театър на открито, така че за децата в 5 съботи в партньорство с театър Весело ще гостуват куклените театри от цялата страна и очакваме един наистина хубав празник за децата. Ако позволите да анонсирам и най-близкото във времето Да, времето, събитие, то идващата е седмица. следващата седмица, да, на 12 февруари, в навечерието на 14 февруари, който си е и празник на виното, и празник на любовта. В изложбени зали Рафаел Михайлов ще се състои поредното издание на Арт Розалиада, живописен пир на виното. Едно от най-елегантните събития, смея да твърдя, в нашия културен календар. То съчетава изобразителното изкуство с музика, с дегустации и представяне на вина. И е събитие, което създава една изключително позитивна и радостна атмосфера. Аз всяка година ходя и всеки път ме прави впечатление как всички, които дойдат и присъстват, се тръгват усмихнати. Не от виното, защото това е за дегустация съвсем малко, а просто от прекрасната атмосфера, която се получава. Разбира се, следва и празника на Велико Търново, 22 март. Много искаме да изненадаме търновци с нещо хубаво и приятно, както всяка година. Но когато човек много иска нещо, естествено измисля много варианти, а когато има много варианти, трудно се избира кой от тях да бъде, така че за сега програмата все още е в процес на обсъждане. Но Не можете да ни отворите завесата за ами, тогава. не смея да я отварям, защото наистина имаме няколко варианта. Те са доста различни един от друг. Сега, ако ги анонсирам, един ще хареса едно, друг, ние ще направим трето. Така че нека по-добре е да преценим кое ще се получи възможно най-добре. Разказахте ни много интересни събития на различни точки в града. Например, на мен това ми направи впечатление, че сега и в новата част на Велико Търново О, има да. събития, което е много хубаво. Но трябва да кажем, че тази година бюджетът за културата е по-малък. Имаше ли нещо, което заради това няма да се случи като културно събитие? Ами, за съжаление, и бюджета на общината е като бюджета на едно семейство. Има благодатни времена, има и трудни времена. Да кажем, че времената са трудни не само за културата в община Велико Търново, а в национален мащаб. Да, действително, бюджетът е доста ограничен. Поради тази причина отпадна летния оперен фестивал Сцена на вековете в формата, в който го познавахме досега. Но ограничения бюджет не е причина да няма опера в крепостта Царевец. Имаме една, да го наречем, открита сцена Царевец, на която сме поканили да участват всички оперни театри от страната. В това число, разбира се, и на първо място Софийската национална опера. Върват разговори, върват уточнения. Има интерес от всички оперни театри. И за оперни постановки, и за балетни постановки. Дори за балетите става дума и за летния театър, че сцената е по-удобна. Така че опера на открито ще има, но се наложи да направим Ще една бъде сериозна нов вариант. реорганизация точно по тези причини. Ще има и много други концерти. Сцените не са отворени и са открити. Община Велико Търново предоставя сцена, на която организаторите, продавайки свои билети чрез спонсори, по какъвто начин решат, да реализират всякакви събития. Оказва се, че примерно фестивала Transfiguration е фестивал, който е от много високо ниво, с много голям мащаб, но това е фестивал, който има осигурено финансиране. Там община Велико Търново е само партньор и домакин. Всъщност, организаторите ви Да, избраха нашата организаторите община. избраха Да. локацията. Беше, честно казано, забавно, когато едва-едва успяха да кажат какво искат. Те се притесняваха, че Велико Търново няма да ги допусне да направят този фестивал на крепостта. Естествено, ние се запознахме с целия проект, прегледахме го много внимателно, консултирахме се и общо взето за нас е чест, че такова събитие ще се случва в Велико Търново.
Да кажем няколко думи и за други културни проекти, би ги нарекла, като например Шишмановата баня, за която си спомням, че преди по-малко от година ни анонсирахте, че ще бъде възобновена като място, Да. където биха могли да ходят туристи. Ще се случи ли това? Действително това ще се случи. Проектът е финансиран от BG08, известно като Норвежката програма. В момента върват обществените поръчки. Проектът е одобрен. Финансирането е в размер на 738 000 лева. Като действително Шишмановата баня е един много впечатляващ и важен исторически паметник, който пък се намира на едно прекрасно място между църквите Свети 40 мъченици и Свети Петър и Павел. С реставрацията на Шишмановата баня и с социализацията на околното пространство просто се затваря, се запълва един прекрасен туристически маршрут. Действително, проектът беше с срок 30 април 2016, управляващия орган удължи срока до 30 април 2017 година. Така че, слава Богу, не ни се наложа сега, примерно в това време, да извършваме строително-монтажни работи. Пространството на Шишмановата баня не е малко. Тя всъщност като сграда не е проучена. Цялата част от нея остава под съвременната улица, под съвременни съседни къщи, така че обектът не може да бъде възстановен в пълния си обем. Но са запазени доста впечатляващи части от него, които ще бъдат консервирани, възстановени, ще бъдат социализирани. И нашата идея поне е това да се превърне в едно ново пространство за културни събития. Част от проекта е един фестивал за деца и изнасянето на открити уроци по история. Тъй като пространството там е голямо, позволява да се съберат много деца, позволява всякакви функции да се сложат табла, дори да се изнесат артефакти. И да бъдат децата запалени за историята, там наистина най-вече, е прекрасно. Най-вече да, най-вече да. Освен това върви на и проекта за социализация на бреговата ивица на река Янтра, така че след урока по история ще могат и да поиграят, ако могат да половят риба. Освен Шишмановата баня, има ли друг такъв обект, който... Големият обект, разбира се, е трапезица. Предстои да приключат строително-монтажните работи на крепостта трапезица, да бъде оборудван посетителския център и се надяваме, че това ще бъде наистина новата перла в короната на Велико Търново, тъй като сам по себе си този обект е много интересен, с много запазени църкви. Най-вече той е много непознат, защото от много години е недостъпен. Благодарение на помощта на фондацията Гайдар Алиев се надяваме, че ще имаме един наистина много атрактивен нов обект и за културен туризъм, и най-вече за познавателен като история. Това ще се случи до края на тази година? Имате ли яснота по сроковете? Би трябвало до края на тая година да сме посрещнали доста посетители. И още нещо ми се иска да ви попитам. В края на годината беше обявено, че очаквате предложения от институции, неправителствени организации, граждани за културни събития. Има ли такива, които са интересни, нестандартни, различни? Какво ви предложиха хората? Да, на 11 ноември обявихме такъв конкурс. Срока за подаване на предложения беше до 31 декември, до края на годината. И всъщност, благодарение на този обявен конкурс се появиха Националния фолклорен събор Лудогорие и Transfiguration Fest. Имаше много предложения, може би 50-тина различни. Някои от тях, разбира се, бяха за организиране на традиционни събития, други бяха за различни нови събития. Много от тях са влезли в културния календар, но като цяло нещо много атрактивно и много екзотично нямаше. Вероятно, след толкова години на дебати, обсъждания, още около кандидатурата на Велико Търново за Европейска столица на културата, в следващите години, когато имаше обществени обсъждания, много приятна изненада беше, че всички предложения бяха изключително реалистични. Обвързани с цели, които да постигнат, с целева публика. Така че надяваме се да успеем да помогнем на техните, на хората, които са ги предложили. А също така искам да кажа, че тази година, независимо от силно ограничение на бюджет, отново ще има проекти по програма Изкуство и култура. Да, вярно, бюджета там е 20 000, но
там пък не се финансират на 100% предложенията. Насоката като цяло е да се търсим партньори. Много е лесно общината със собствения си ресурс да плати всички разходи и да направи едно събитие, но не е интересно. Защото свежите идеи, различната гледна точка идва от партньорите и в тази връзка обаче би било редно да се споделят и финансовите тежести. Тогава вече се получават наистина качествени събития. Успяват ли културните, не само институции, въобще хората, които искат да правят нещо такова различно, нестандартно, да си намерят друго финансиране? Да. Успяват. Успяват. Успяват да намерят, основно това са проекти през Америка за България, от фонд Национален фонд култура. Най-различни са източниците. За много събития се случва така. Да кажат, моля ви, дайте ни една референция, че вие подкрепяте това събитие, а ние вече на базата само на вашата логистиката. Референция ще получим одобрението на нашия бюджет. Естествено, логистиката, предоставянето на публични места за ползване, това никак не е малко като принос. Да. Каква година за културата във Велико Търново си пожелавате? Много успешна. Много богата, много качествена, тъй като наистина събитията са малко по-малко, но пък се стремим да повдигнем значително качеството и най-вече да сме здрави. Благодаря ви. Благодаря на госпожа Нелина Царова, директор на дирекция Култура и туризъм в общината. Тя ни представи културния календар на община Велико Търново за 2016 година. Сега продължаваме със следващата обявена в предаването ни тема. Тя е за една приемна, която се случи в квартал Кольо Фичето. Там бяха зададени повече от 30 въпроси от гражданите на квартала. Те бяха за инфраструктурата, почистване на улиците и за други лични казуси на хората. Домакин на приемната беше общинския съветник от ГЕРБ Атанас Парушев. Вижте още.